Днес стартира националната лятна антиспин кампания, която ще продължи до 15 септември. В страната функционират 13 кабинета за безплатно и анонимно консултиране и изследване за ХИВ към РЗИ. От началото на годината до месец юли над 162 000 лица са се изследвали в тях. В тези кабинети се извършват предтестови и следтестови консултации от подготвени медицински специалисти за повишаване на информираността по проблемите на ХИВ. През периода 1986-2018 година в България са регистрирани общо 2876 лица с ХИВ инфекция. От началото на тази година са открити нови 161 ХИВ серопозитивни. Запазва се тенденцията от последните години броят на новорегистрираните мъже да е многократно по-голям от инфектираните жени. Тази година най-засегната е възрастовата група 30-39 години, 44%, следвана от възрастовата група 20-29 години, 25%.